Кръводаряването е проява на грижа за другите, отговорност за това благосъстоянието на хората около нас да бъде опазвано, защото всеки един човешки живот е важен. С нулева група мога на практика да дарявам на всички. Това ме подтиква около 3 пъти годишно да дарявам кръв. За съжаление, все още липсва масовата култура на кръводаряване и във всеки един момент на територията на страната ни не достига кръв. А тя е изключително важна за спасяването на живота, както на пострадали от инциденти, така и на онези, които даряват бъдещия живот, родилките. Така че моят призив към всички, които се чувстват здрави и искат да помагат, да го направят без да се страхуват, защото някой някъде има нужда дори от една капка кръв.